Това е една пирамида тук да дигна. Така да се отчетам. Така ще направи. Сега път коли си на задници да отидем. Тук да сложим така нататък. Ще се оборудвали ли? Йо, да се. Просто да излезе от задния ули на гумите и ще тръжи. А то Джак да не е фалшив нещо. Дай да го обърнем насам. Едно дърво да сложим. Дебело дърво. Ето тук имаш и бе, това. Ето чакай. Е, футбол кой? Ама там няма нужда. Е, това отдолу да го стоим. Долу. Ама там няма смисъл. Искаме да прескочи канала, бе. Ще го избутаме така леко. Ма и крака драгоници. Ай сега сменяйте гумата. Дали си под него дръпнете, няма никой. Открие Това къде дърво ще няма. кине, за какво го сложите? Кое? Ще загал там, бе. Задко ли е врати? Още малко да дигни да сложи и подложи това малко. Пазите се отдолу, защото взе да тръгва. Няма никой отдолу. Аз тук задам да въртай джам. Кире! Я, така го ме въздухте. Не бе, подпрей гумата с нещо. Пак ще дигнем, пак ще... Трябва да подложи нещо на гумата. Да. Стигай още тогава. Дигай! Дигайте още, бе. Стигай сам без предобръщане. Вие се пънете там. Иди такива хора отдолу. Още. Не е ясно как ще. Добре. Давай още номер едно. Давай. Само се пазите отдолу, бе, няма Идете, никой. викай, И давай, вие се давай. дръпнете от тука. Ако ми се наложи да се дърпам, да не се дръпна бързо. Че аз имам... Да стоим едно дърво да подложи. Секунда. Задници сега малко. Накалника да седни един отпред. Давай още. Давай. Стоим едно дърво. Още сега! Дай се! Ей, това е. Още малко. Още един път. Чай да мани остава дънер. Бягай! И той Киро го навря, ама за кого го сложи? Дай да бутни малко. Оп. Няма да тръгне. Тя гумата му във въздуха от този край, бе. Иска още един път да се подхлъзне така. Това е адка. Пази си пръст. Заштракна. Надолу. Айде сега. Чакай. Бавно и си вири главата. Бавно и не дей се един надкрита. Трябва да мога да пуснеш вътре. Назад иди, не отстрани. Отзад. Дай! Нека да избягам по-хубаво да излиза. Дръпни се оттам, ще се фръкне този крик на страни. Дай, моля го бутнем малко. Място е жалко да може да се дръпне, ако тръгне на някъде друг. Той ще тръгне дялко, ти ще тръгне надолу, ти ще тръгне назад към него. Не е ясно на къде ще. Да, още един път. Не го обърнем. А не е крака. Няма го обърне, няма страшно. Сега правя на маркъра, не е гадно. Сега, Диего, дига. Правя на маркъра. Вече е абсурдата ми. Дай да му мушим нещо. Дай да подложим нещо. Това, бе. Не, Още едно дърво иска по тази гула и Киро пробва да тръгне. от другата, бе, тя другата въздух. Сега. Киро пробвай това лекичко напред. Не, точно въздух. Не, не отдръпни се откри. Нека да пробва, леко да го лаша. Диего, баре. Дай.
Назад дали няма ми, а? Не, ще засети лошо. Назад не. Да, не му ще ми по тази гума някакъв фън ли нещо. Дървета отвори.